Уведомявам, че преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава оставка. Както заявихме нееднократно, чуваме гласа на гражданите, които протестират срещу управлението. Чуваме го осъзнато. Затова и трябва да бъдем на висотата на техните искания. Техните искания са оставка на правителството. Това е настоящия момент. За оставката глас издигнаха и млади, и стари, хора от различни етноси, от различни религии. Затова тази гражданска енергия трябва да бъде подкрепена и трябва да бъде поощрена. Това го заявих и вчера пред министрите от кабинета, това го заявявам отговорно и в момента. Трябва да бъде поощрена, защото пред света стоят много предизвикателства и отстояването на демокрацията е едно от най-големите предизвикателства пред всеки един осъзнат народ.